Двудневният шахматен турнир се проведе традиционно в село Огняново и е част от програмата на седмицата на празниците на община Гърмен. Той се провежда в памет на Стилян Стругов, нелепо загинал млад прогресиращ шахматист от село Гърмен. Турнирът бе официално открит от главния инициатор Стоян Стругов. Първо искам сърдечно да ви благодаря за това, че дойдохте на този турнир. Вашето присъствие за нас, организаторите, е голяма чест. Вече седма година в един такъв формат провеждаме този международен турнир, който е в две категории. Категория А за напреднали шахматисти и категория Б за учащи. Чест за мен е, че в този турнир участват международни майстори, фиде майстори, майстори на спорта от две държави, България и Македония. Искам специално да поздравя нашите приятели от Република Македония, които и тази година пропътуваха общо отиване и връщане 1000 км да участват на нашия турнир. Поздравления за техния отбор шахматен клуб Гостивар, който стана трети на държавното първенство на Република Македония. Всички тези предпоставки предполагат едно силно участие на този турнир. За мен е чест, че виждам и предишни победители от форматите. Един от големите български международни майстори, Велислав Куков, победител във втория турнир. Има републикански шампиони за деца от различни категории. Тук са и най-добрите шахматисти от Неврокопския регион, от Благоевградска област. Както казах, всички предпоставки, за да стане едно приятно занимание. За мен е чест в организацията, че съм пас президента на Ротари клуб. Господин Бозаджиев, които са основен спонсор на нашия турнир. Кмета на община Гърмен, госпожа Капитанова. Кмета на населеното място Огняново, госпожа Дюрова. За нас всички е чест, че този турнир ще бъде съдействан от за мен най-добрия съдия в Република България. Съдията с категория ФИДЕ съдия, международен съдия, инженер, майстор на спорта Митко Илиев. В турнир Б участват най-добрите деца от регион Гоце Делчев. Към него се присъединяват и деца от Перник, Благоевград, Дупница, Кюстендил. Така че очакваме един прекрасен шахматен празник за всички вас. А сега искам да дам думата на кмета на община Гърмен за приветствие. Благодаря. Най-напред да кажа добре дошли на всички участници в този шахматен турнир. Това е част от нашия голям празник, празниците на община Гърмен, които се провеждат за 16-та поредна година. Шахматният турнир вече стана част от нашата програма. За мен е удоволствие да открия този шахматен турнир, да пожелая на всички участници успех и винаги да продължаваме и да стане един национален турнир, не само общински. Благодаря ви на всички и успешна игра! Аз също искам да благодаря на всички вас, приятели, за вашето присъствие. Искам да благодаря на приятелите от Република Македония, които пропътуваха толкова много километри, за да участват в седмия международен открит турнир по шах в нашата община, в община Гърмен, Стилян Стругов. Желая много здраве на първо място и успех на всички вас. Благодаря. Поредния домакин на турнира. За мен е чест и удоволствие да изкажа на всички вас своята лична благодарност, че идвате именно тук, в Огняново, да се състезавате, да дадете своя принос за разпространението на името на нашето село,
да се чуе по цялата страна, не само в нашата страна, но и в чужбина. Преди малко с господин Митко Илиев, международния съдия, разговаряхме и той ми каза, че от преди първата година, като сме започнали, са питали кое е това Огняново. Сега вече, което на мен е специално, сърцето ми се разтоптя и трябва да ви кажа, че наистина се почувствах горда, че съм от това село. Каза, че вече всички знаят къде е Огняново, къде се намира на картата и идват с удоволствие тук. Не само на този турнир, но и след това, за да ползват нашите минерални извори. Благодаря ви на всички, че дойдахте. Пожелавам ви преди всичко много здраве и искам да дадете всичко от себе си и да се представите добре на този турнир. Желая ви успех! И тази година турнирът се проведе в два кръга. Турнир А за възрастни и турнир Б за деца, които бяха разпределени в няколко възрастови групи. За деца до 10 години, до 12 години, до 14 години и до 16 години. Общият брой на участниците тази година е 80. Турнирът се проведе в 7 кръга по швейцарска система, като класирането стана според набраните точки. Класиралите се в различните групи от първо до трето място получиха съответните купи, медали и парични възнаграждения, а всички останали участници получиха почетни грамоти. За радост на организаторите, тази година бе отчетено значително повишен интерес към турнира. Участие взеха представители на всички шахматни клубове на територията на бившата Неврокопска околия, клубовете на всички градове в област Благоевград, три софийски отбора, както и клубове от Перник, Враца, Дупница, Пазарджик, Търново и Стара Загора. От Македония пристигна целият отбор на град Гостивар, бронзов медалист от националния турнир на страната. Целта на турнира в община Гърмен е да се повиши спортното майсторство на шахматистите и да се популяризира играта в региона.